Здравейте хора, аз съм Далодер. Днес ще ви покажа как се прави портал към Ада. Сега ще ни е нужен обсидиан, ще ни е нужна запалка, разбира се. Сега, порталът трябва да е 4×4. Опа, без да искам. Трябва да бъде 4 настрани и 4 нагоре. Ето го, как трябва да изглежда. Сега заставаме до портала и палиме. Сега аз ще взема Diamond меч, защото ми е най-удобен. И влизам. Ето телепортирам. Ето Ада или Недър, както някои го наричат. И за да се върнете в света, просто пак си влезте в стария портал, който сте направили. Ето нормална част. Това беше всичко от мен. Абонирайте се и харесайте. И споделяйте. До нови срещи!